речта му на 16 декември 1917 година в българския парламент е нещо уникално. Аз толкова силна, неистова омраза към България и българското до сега не съм виждала. И го питат: абе ти какъв си, бе? Ти не си ли българин? Тебе кой те избра? Кой те направи народен представител? Нали българския народ? Не, казват, аз не съм българин. Българите са едно диво барбарско племе. Нека да го чуем още веднъж. Димитър Благоев, 16 декември 1917 година в българския парламент. Аз съм родом от Сагоричане, но между другото аз не съм българин, аз съм македонец, македонски славянин. И като такъв, ако искате да знаете, аз съм за Македония като славянска земя, която ще има собствено управление.